Искаме си лева, не на еврото! Оставка! Тук не било Москва, но тук не е и Киев. Точно така. Тук е София. София. Украинизма е нещо, което това правителство прие за свое верою. Да има украински флаг, да плащаме пари на Украина! Момчета! Отстъпете и ни позволете да махнем чуждото знаме и на негово място да сложим българското знаме. Онзи ден общината в Париж премахна украинското знаме. Цяла Европа! София в момента е единствената европейска, може би и световна столица, която държи чуждо знаме на фасадата на една обществена институция. Това е абсолютен позор. Мен ми е неудобно. Оставка! Оставка!